Колкото повече вярвате в едно нещо, ваша философия, толкова повече тя се превръща в реалност. Ако целта ви е да бъдете привлекателни за хората, те да ви забелязват и да оценят вашите таланти и това, което правите в живота си, правете всяко едно нещо с увереност. Влизайте в стаята, в която се намират и те, така сякаш я притежавате. Бъдете уверени във всяка своя дума, действие и изказано мнение. Защото вашата увереност е нещото, което ще изгради тази репутация, която имате. Смелостта ви и силата да бъдете, без да се притеснявате от крайния резултат, защото вие вече сте повярвали, че сте постигнали този успех. Направете го и сами ще видите колко голяма промяна ще настъпи във вашия живот.